Първо поглеждаме към Народното събрание, към пленарната зала. 9 часа и 3 минути е да видим депутатите дали са стартирали своята работа. Все още не, заемат своите места. След малко ще се върнем за началото на заседанието, за да видим как ще стартира дискусията в пленарната зала. Втори вот на недоверие срещу кабинета Денков. Темата е провал в отбранителната политика, свързана с националната сигурност. Има кворум, заседанието започва. Да чуем началото. Ще ви запозная с програмата за работа на Народното събрание за 15 до 17 ноември 2023 година. Първа точка – проект за решение за гласуване на недоверие на Министерския съвет на Република България с министър-председател Николай Денков, вносители Корнелия Нинова и група народни представители на 8.11.2023 година. Разисквания. Като гласуването на проекта за решение ще се проведе не по-рано от 24 часа след приключване на разискванията, съгласно член 108, алинея 3 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание. Втора точка – първо гласуване на законопроект за изменение и допълнение на закона за закрила на детето, вносители Тошко Йорданов и група народни представители на 19 юли 2023 година. Трета точка – първо гласуване на законопроект за изменение на закона за филмовата индустрия с вносител Радомир Чулаков на 6 юни 2023 година. Четвърта точка – първо гласуване на законопроекта за изменение и допълнение на закона за контрол по прилагане на ограничителните мерки с оглед на действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украина, вносители Радослав Рибарски, Васил Стефанов и Ивайло Мирчев от 10 ноември 2023 година. Това е първа фиксирана точка за четвъртък, 16 ноември 2023. Пета точка – изслушване на министър-председателя Николай Денков и министър на енергетиката Румен Радев на основание член 111 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание относно ситуацията с неработещата от пролетта на 2022 година ПАВЕЦ Чаира, която е изключително важна за балансирането на енергийната система, вносители Костадин Костадинов и група народни представители на 14 ноември. И така, връщаме се тук в студиото, защото нашият първи гост вече е тук. Това е Николай Свинаров, бивш министър на отбраната. Здравейте, господин Свинаров. Здравейте. Драго ми е, че сте тук и чрез вашата експертиза да обсъдим онова, което ще чуем в пленарната зала. Ще останете тук до 10. Благодаря за което. Очакваме и господин Йордан Божил, който също да се присъедини към нас след малко. Първо искам да ви попитам, понеже няма да слушаме за първи път дискусия на тема отбранителна политика. Доколко са експерти депутатите, които говорят от трибуната? Това, че аз не съм експерт, че има други хора, които вероятно имат една или друга позиция, която се основава на чисто геополитическата посока, означава ли, че си експерт по отбранителна политика, за да говориш така по същия начин и от парламентарната трибуна? Не, разбира се. Дори и депутатите, които са в комисията по отбрана, не винаги имат ясна специализация в тази област. Това проблем ли? Това е проблем. Той би могъл да бъде наваксан, ако има добри екипи покрай тях, които да дават своите съвети и депутатите, както им е името, бъдат говорителите на тези проблеми. Но като че ли това не е основният проблем. Основният проблем е, че вота на недоверие е политически акт и за него може да се правят само политически оценки. И моето мнение е, че подобен вот е несериозен, защото едната страна ще твърди, че съветското въоръжение от преди 40 години е по-модерно от американското преди 10. Другата страна ще твърди обратното. Политическият ефект от цялата история, търсен от опозицията, разбира се, обединяване на опозицията. Надявам се, че те си дават сметка, че дали се обединят или не като опозиция едно на ръка, но със сигурност ще обединят управляващите, отхвърляки вота на недоверие. Тоест ще има обратен ефект? Така предполагам. Както много пъти се е случвало до сега. Имаме вече мотивите за вота, имаме ги от няколко дни, даже ги разисквахме в няколко формата и тук в предаването. Предполагам, че и вие сте се запознали. Сериозни критики отнесе и самия вид на този вот на недоверие като документ с тези мотиви. Какво мислите вие? Има ли основание? Доколко резонни ви се струват тези мотиви? Категорично няма основание. Към настоящия момент е много неподходящо да се иска такъв вот на недоверие. С оглед на нестабилната обстановка и с оглед на факта, че ако има проблеми в националната сигурност,
Те се дължат в значителна степен и на опозицията, която управлявала през определени периоди от време след промените след 1989 година. Така че да си мислим, че нещата могат да бъдат изяснени и правилно решение, че с един вот на недоверие, би трябвало да си отговорим на въпроса какво би настъпило, ако този вот на недоверие е успешен и се достигне до нова въртележка, съответно до следващи парламентарни избори. Момента наистина е неподходящ. Аз знам, че това не се харесва на опозицията. Не би се харесало на нито една опозиция. Но подобни вотове, както вече казах, действително могат само да втвърдят и изяснят позицията на управляващите. Защото по въпросите, които се повдигат във вота на доверие, те са практически на едно и също мнение. Да влезем и в онази дискусия, която се разрази преди няколко дни в пленарната зала. Тя беше по повод бронираните машини Страйкър, които Министерския съвет иска да закупи. Велизар Шаламанов и Красимир Каракачанов ни бяха на гости, като бивши министри на отбраната, в коренно различни посоки, на коренно различни позиции. Аргументите против този договор е, че тези машини не отговарят на техническите стандарти и са стари машини, за които сега ще се инвестират нови средства. Какво мислите вие? Когато се прави една обществена поръчка, тя съответно минава през отбранителните сили на армията, в това число и през сухопътните войски, защото говорим за машина за пехотата. И когато експертите са дали становище, че това е подходящо въоръжение за българската армия, аз нямам никакво съмнение. Нека напомним, че името може да е старо, но машините не. Те са въведени в американската армия на въоръжение само преди няколко години. И в този смисъл представляват едно годно бойно средство във всички посоки на нападателни и отбранителни бой. Имаше ли обаче, има ли опция да купим нещо по-добро, по-модерно, дори за повече пари, но да бъде по-адекватно като техника? Това е един голям въпрос. Като че ли в момента не си даваме сметка, че всичко отлагано през годините е време сега да се извърши по-набързо, защото обстановката и на север и на юг от България е твърде динамична, неспокойна военна обстановка. И ние действително трябва да намерим сили. Аз даже си мисля, разбира се, много е лесно това да се говори извън управлението, извън парламента. Даже си мисля, че сега е един изключително подходящ момент да се вземе сериозен целеви заем за превъоръжаване на българската армия. Целеви заем за армията. Не да говорим за това как това ще направим след 5 години, но това след 10, защото тогава ще бъде късно. А да се направи сега? Ако не сега, поне в следващите 2-3 години да има възможност това да се направи. Нека да напомним, че покрай на сериозното порастване на брутния вътрешен продукт и 2% за отбрана, които България достига, ние имаме сериозни възможности, но те са недостатъчни за превъоръжаване на армията. А тук трябва да говорим и за други факти, не само превъоръжаване на армията. Добре. Тук има нужда и от подготовка на личен състав и прочие. Продължаваме разговора. Господин Божилов вече е тук. Йордан Божилов, бивш заместник министър на отбраната и оглавяващ всъщност Софийския форум по сигурността. Драго ми е. Добро утро. Ето тук на това столче. Колегите ще помогат да го направим. Заповядай, не се притеснявай. Господин Свинаров, чуде се обаче, аз в момента си говорим и за външния дълг паралелно, и за бюджета. Лихвите са високи. Доколко това ще бъде изгодно всъщност за държавата? Доколко можем наистина да си го позволим? Имайте предвид, че не съм експерт по финанси. Може би и да не съм права за този въпрос. Ако чакаме лихвите да намалеят, това не означава, че през този период войните ще спрат. Така и на север и на юг от България. Така че не мисля ще да отиваме до народните поговорки на кое е ефтини и на кое е скъпи. Но ние сестрите сме напълнени. Нека вече да придобием малко брашно. Добре. Господин Божилов, първо кажете ни какво мислите днес за тази дискусия, която ще се разрази за пореден път в пленарната зала, за своите мотиви, доколко те са резонни за вас, понеже минахме през тези въпроси заедно с господин Свинаров, но нека чуем и вашето мнение, за да стигнем вече до модернизацията и до закупуването на различни отбранителни устройства и техника за българската армия.
Първо бих казал, че задължително трябва да има един много сериозен дебат по това какво представлява нашата отбрана, как я изграждаме, каква е нашата армия, как я усъвършенстваме. Очаквате ли този дебат да го чуете днес в пленарната зала? По-скоро очаквам да има един консенсус политически, защото изграждането на армията отнема години. С господин Свинаров сме работили много, много отдавна в Министерството на отбраната. За съжаление, това, което виждам, първо, че мотивите не са убедителни. Там няма политики. Там им, в тези мотиви има, за съжаление, прекалено много някаква информация, къде е вярна, къде е невярна. На тази база сериозен разговор за отбраната не може да има. Това е моето мнение. Но така или иначе, нека да се изговорят тези неща. Предполагам, че ще стане ясно и на обществото кой за какво е. Запитах господин Свинаров всъщност защо имаме такова ниво на дискусията по отбранителна политика. Защото липсват експерти или защото този вот на недоверие, както каза самия господин Свинаров, е абсолютно политически инструмент, парламентарен инструмент и може би е очаквано да чуваме повече политическа риторика, отколкото експертна. И все пак обаче... Категорично съм съгласен с това мнение. Няма друго мнение. А затова някъде споменах, че по-скоро тези въпроси нека да се изговорят в Комисията по отбрана. Нека да имаме експертни разговори. Мисля, че наскоро имаше една среща на бившите министри на отбраната. Това също е един сериозен ресурс, който трябва да се използва. Има капацитет и в самото Министерство на отбраната, има капацитет и извън Министерство на отбраната. Нека да го обединим. Да видим какво става в другите държави. Във всички държави върват процеси на натрупване на отбранителен капацитет, на изграждане на допълнителни системи за защита, защото нашата отбрана не е самостоятелна. Тя се изгражда в рамките на НАТО и това категорично трябва да се заяви и това го няма, точно това го няма в този вот на недоверие. Господин Свинаров, да се върнем на машините, бронираните машини Страйкър. Казвате, че това е към момента алтернативата, която можем да получим. Такава и да направим. Такава поръчка е направена, тя е изпълнена. Очевидно при параметрите, които са поставили нашите военни, няма друго правилно политическо решение. Имаме ли опция тук да произвеждаме машини, тук да си произвеждаме техника за армията, тук да я ремонтираме? И ще ви кажа защо го задавам този въпрос. Не си го измислям. Мнение подобно изрази господин Каракачанов, който, пак казвам, бивш министър на отбраната, в това качество беше поканен тук преди няколко дни. И той говореше в тази посока да направим така, че да развием тази индустрия тук и да бъдем полезни на себе си, а не да даваме пари навън и да взимаме стари машини в контекста на разговора ни за Страйкърите. Да си напомним какво направи. Възможно е, да. Какво направи господин Каракачанов? Вместо да ремонтира МиГ-29, той направи процедура за купуване на F-16 блок 70. Да му зададем същия въпрос. Не може ли да продължим ни да си ремонтираме МиГовете, които са прекрасни самолети, както всички знаем? Господин Каракачанов постъпи изключително правилно, преминавайки към тази процедура, и смятам, че този опит трябва да продължава, а не изказвания, които се крепят по-скоро на желанието да има достатъчно офсетни програми по поръчките, т.е. за развитие на българската икономика в отбранителната промишленост. Но това, за съжаление, не винаги става и това е от нещата, за които сме закъснели поне с 30 години. Добре, господин Божилов, след малко ще ви дам думата точно по този въпрос. Какво можем да направим от тук нататък и да си кажете мнението по темата за един дълг, който да вземем целеви обаче, конкретно за модернизация на армията. Народното събрание от пленарната за... Скри се. Георги Свиленски от БСП говореше преди малко от парламентарната трибуна. Доколкото ме информират колегите, започнали са депутатите с точка първа. А може би все още са на чистите парламентарни и скучни процедури. Да, предложено е да се пуснат камерите, да се излучва наживо дискусията по БНТ и по БНР. Това трябва да мине през гласуване. Само да чуем още малко.
прегласуване, разбира се, с апел да подкрепите прякото излъчване, тъй като е важно българските граждани да знаят какво е състоянието на националната сигурност, на отбраната, какво прави правителството, какво смята да прави. Предполагам, ще дойдат всички министри и не е нормално такива важни точки като бюджет, вот на недоверие да не се излъчват и да не се предават за българските граждани. Предполагам, че грешката е била техническа, затова ви призовавам да подкрепите прякото излъчване. Благодаря ви. Благодаря, господин Свиленски. Колеги, режим на прегласуване. Сега ще проследим как ще гласуват депутатите повторно. Очевидно, при първото гласуване за излъчване на дебатите на живо по БНТ и БНР, това предложение се отхвърлило от страна на БСП. Предложение на БСП, което е било отхвърлено от страна на другите им партньори. Сега гледаме на екраните как ще премине второто гласуване. През това време си продължаваме разговора тук с моите гости. Господин Божилов, конкретно по дискусията за бронираните машини Страйкър, атаките, критиките са, че са стари и недостатъчно модерни вече. И вече второто, целевия дълг, целевия заем, с който да свършим работа в отбраната. Няколко неща. Първо, за съжаление, нашата отбранителна индустрия, тя е специализирана в строго определени така производства, най-вече малки оръжия, леко въоръжение, стрелкови оръжия, боеприпаси за тях. Проблемът обаче е, че те са по съветски стандарти. Значи ние, нашата индустрия, тя почти 90%, ако не е повече, е частна. Ние нямаме лоста да накараме тези предприятия да преминат на натовски стандарт. Те имат пазари, те имат възможност бизнес, да проведат частен бизнес. Те си решат какво да правят и как да го правят. Държавните предприятия и най-вече заводите ТЕРЕМ са, за съжаление, декапитализирани. Не е инвестирано в тях много години. Хората, които са там, са вече на доста, така бих казал, преклонна възраст. Тоест, ние нямаме капацитет. С две думи не може да се случи. Нямаме капацитет, категорично го заявявам. Нямаме, аз съм ги посетил почти всички предприятия последните години. Нямаме капацитет за производство на големи системи въоръжения. Страйкърите са избрани от комисия, от военни експерти. Отново ще кажа, военни експерти, те са преценили техническите характеристики, оперативните характеристики. Тоест, че ще бъдат полезни. Естествен, тук критиката е, че са остаряла техника, тя, отбранителна. Платформата е разработена отдавна, но тези машини са окачени, грубо казано, с най-съвременното оръжие. Тоест, те са боеспособни и най-вече са съвместими с оръжията на нашите партньори, нашите съюзници. Отново ще кажа, ние не изграждаме самостоятелна отбрана. Ние разглеждаме българската отбрана в рамките на общата отбрана на НАТО. По отношение на един заем, който да вземем, целеви за модернизация на армията. Това доколко е наистина най-доброто, което може да направи една власт? Аз съм се изказвал, че това би могло да стане. Някои държави го направиха, например Полша, тъй като отчита изключителните рискове от Русия, тя подходи точно по този начин, за да вкара много бързо сериозни системи въоръжения. Тук вече въпрос е на финанси, на това доколко... Нали, има други съображения, но ние наистина трябва да направим сериозна крачка в модернизацията. И това не са само машините и самолетите, това са радарни системи, това са системи, дронове, противодронни системи. Много сме закъсняли в това отношение. Преди да пуснем първата реклама, защото пак казвам и за нашите зрители, ще останете в студиото ни до 10 часа, за да може максимално да гледаме в пленарната зала какво се случва и да коментираме в студиото. Господин Свинаров, да дадем малко време и за човешкия ресурс. Недостига на хора в българската армия. С това как се справяме? Това е изключително важен въпрос. Справяме се зле към момента и трябва да се намерят подходи. Ако професията на военнослужащ не стане желана, поне да бъде достатъчно привлекателна, за да има качествени хора, които да упражняват тая дейност. Нека да напомним, че закривайки наборната военна служба, ние казвахме, че при съвременната техника един наборен военнослужащ не може за 6 месеца или за една година да овладее всичко, което е необходимо и така нататък. Ами, това означава, че ние трябва да имаме качествени кадри
и тези кадри да бъдат качествено обучени, за да имаме надежна система на отбрана като кадрови потенциал. От тук нататък проблемът е много сложен, в смисъл, че не ми се пак приказва с поговорки, но каквото и да мислиш, става въпрос за пари. Как става професията желана, като се създаде статут, в това число и възнаграждение на военнослужащите, които да отговаря на тяхната зависимост. Ние сме свикнали малко да ги пренебрегваме, защото казваме, на тия хора 80 години им плащаме бадева, нали, една война няма, ние само си поддържаме армията. Тъде, но ето дойде време, в което това трябва по някакъв начин да се осмисли. И действително армията да стане боеспособна и действително да бъде кадрово обезпечена. А това става само с сериозен ресурс, който трябва да се направи. Тук става дума и за общия статут. Ако се направи една обиколка, примерно на военните поделения и се види сградния фонд, в който се подготвят военнослужащите. Това тъжно е сигурно. Горе-долу, както да не говорим за провинцията, както в София са районните управления на МВР. Вижте ги в какво състояние са и чакайте от тях големи постижения. Това всичко трябва да се осмисли, защото сега всички казват как националната сигурност е най-важна. Тя винаги е била най-важна, но не е била на такъв преден план като до сега. Надявам се, че това ще бъде осмислено от политическите ни водачи в момента. Господин Божилов, допълнете и само да сложим на масата идеята за казармата, защото винаги като се прокара този въпрос и обществото така в голямата си част е възмутено, но все още се чуват такива идеи за връщането на казармата. Само да кажа нещо, защото господин Свинаров наистина постави правилния акцент и от тази гледна точка ще бъде много интересно и това ще бъде голямия дебат, какъв ще бъде бюджета за отбрана. Защото много от тези политически сили, които сега внасят вот на недоверие, те са против увеличаването на бюджета за отбрана. Но ние, ако нямаме сериозно завишаване на средствата и за заплати, и за ново въоръжение, и за поддръжка на съществуващите и техника, и казармени райони, няма как да привлечем повече млади хора. Добре, хайде, казармата ще оставим след рекламната пауза. Ще влезем обаче още малко в детайли за бюджета. Ще ви запитам в какви рамки, поне минимални, от минималните да започне, минималния праг на бюджета за отбрана какъв следва да бъде. А иначе самия бюджет, уважаеми зрители, както знаете, нищим основните параметри от няколко дни насам. Очакваме обаче да видим какви поправки ще наложи Министерския съвет след критиките на експерти и партньори във властта и вече като влезе в комисиите и между първо и второ четене, какво окончателно ще решат депутатите. Но всичко това ще... Това ден продължава, уважаеми зрители. След малко поглеждаме отново към пленарната зала. Ще помоля колегите да показват и картина. Кристиан Вигенин от БСП е на парламентарната трибуна. Навярно представя и мотивите. Давам думата на господин Божилов обаче. Йордан Божилов и Николай Свинаров са тук при мен. Господин Божилов, стигнахме до там, не до комплекта на армията ни, и до средствата, които се заделят в бюджета. Проверих за 24-та година този бюджет с тези основни параметри, които имаме към днешна дата на масата. Предвижда малко над 2% от брутния вътрешен продукт за предвидени разходи за отбрана. Какво е това? Много? Малко? Срамно малко? Или има още епитети, които можем да наредим? Значи ние започнахме трансформацията на армията от едно много ниско ниво. За съжаление, повечето от системите първо са физически стари, второ са морално устарели, трето те не са по стандартите, по които нашите съюзници и въобще нашата отбрана се изгражда. Тоест, ние имаме да инвестираме в българската армия много, много, много. Но нека да кажа нещо, което ми се струва важно. Силата на една армия се измерва първо от това в какви съюзи участва, защото нито една държава не може сама да гарантира отбраната. И ние тук трябва да говорим за отбрана, а не териториалната отбрана. Ако беше, да кажем, индивидуално страна по страна, защо Швеция и Финландия желаят да станат членки на НАТО, за да гарантират собствената си отбрана предвид новите рискове. И от тази гледна точка, силата на армията, освен че е в... и силата на отбраната, освен че е в рамките на съюзническата организация, тя трябва да има и наречените способности. Способности, това е съчетание на обучени, мотивирани военни, но нова, модерна техника,
оперативни процедури и достатъчно тренировка. Няма ли го един от тези елементи, ние имаме слаба армия. От тази гледна точка инвестициите са задължителни. Трябва да направим така, че армията да стане привлекателна. Аз обиколих миналата година военните училища. Във всички училища има недостиг на желаещи млади хора, момчета и момичета, да влизат, да се обучават, за да служат в армията. И опираме до повече средства винаги. И за обучение, и за материална база, и за привлекателност от гледна точка на възнаграждение, което получават. Точно така, но не само възнаграждението. Мотивировката е и това те да служат на нова техника. Не да служат на техника, която е от преди 50, 60, 70 години. Колко трябва да е бюджетът за отбрана, за да можем някак спокойно да си кажем, не е най-доброто, но е нещо, което е добре? Ами, за да говорим на този въпрос, първо трябва да имаме стратегическата яснота, какво трябва да направим като превъоръжаване на армията и подобряване статута на българските военнослужащи. Оттам вече излизат параметри, в които трябва да имаме проектната готовност за реализация на тия проекти в областите, за които говорим. И от тук нататък сметката се прави лесно, след като се извършат обществените поръчки. А не да правим обществена поръчка с закрити параметри, т.е. искаме 200 машини, които да отговарят на такива и такива условия, цената да е такава и такава. Ами няма такава сделка. Значи ти трябва да оставиш някой от параметрите отворен за преговори и за възможност да постигнеш добри резултати. Опитвали сме се, не става по другия начин, т.е. не можем ни да поставяме условията. Трябва да се съобразяваме с производителите и държавите, които могат да ни обучат да използваме съответното въоръжение и техника. Така че проблема е наистина сериозен и отговора на въпроса за процента от брутния вътрешен продукт. За мен нещата могат да бъдат решени при 2% или повишаваш се над 2%, защото това е минимума, който се изисква. Но могат да бъдат нещата реализирани за срок от 10 години. Според мен... Имаме ли това време обаче? Да, ситуацията, в която се намираме, ние нямаме това време. Според мен за това трябва мощно да се инвестира. Аз го формулирах с заем. Ако някой намери друг подход, да го намери. Мощно да направим възможното, няма да стане за месец или за година, но поне за следващите 3-4 години голяма част от тези проекти да бъдат изпълнени, за да имаме едно друго ниво на национална сигурност. Господин Божилов, финалните ви думи, защото ще се прехвърлим към пленарната зала. Миналата година поставих една задача, за съжаление, тя някакси се разми по-нататък. Едно е закупуване. Задължително трябва да купуваме нова техника. Но ние затова сме в системата на НАТО, в общата колективна отбрана, за да поискаме включително разполагане на някакви системи от наши съюзници временно. Има различни механизми, да, примерно за наемане. Да не ви чуят някои депутати в пленарната зала. Вижте, с усмивка имаме, го казвам, шегувам се, защото знае каква е позицията им. Да, имаме толкова много неща, за да запълним дупките, че няма да ни стигнат. Защо не го правим? Не само 2%. Страх, популизъм, изгубване на потенциален електорат. Пак сме в политическата риторика по темата. Вижте, аз радвам се, че мнозинството в парламента е евроатлантически ориентирано и на много про-натовски и про-европейски позиции. Добре, въпросът е защо това не се случва това тогава? Ами, има много фактори. Затова питам, страх ли е от загуба на доверие от хората? Чужа се, търси обяснение. Не мога да ви отговоря иначе на този така, въпрос. Иначе така е, професор Тагарев, го познавам. Не мога да ви отговоря на този много въпрос, но ето, примерно, на наши съюзници, съседни страни, на тяхна територия се разполагат различни въоръжения. Впрочем, на българска територия има батальонна бойна група, която е малко от над 1000 човека, от различни страни, основно Италия, Северна Македония, Албания, Съединените щати. Тоест, някои от дефицитите, те са запълнени от тази група. Но има и други, които трябва да запълним. Добре. Има ли какво да добавите, господин Свинаров, или да влизаме в пленарната зала? Да, само да кажа, че позицията проевропейската и пронатовската е позиция, която в момента представлява интерес за много политически сили. Разбира се, обратната позиция също има, но тук, според мен, трябва да достигнем до нивото на убеденост, а не на интерес и покрай интереса вземане на позиция. И ще спра до тук, защото наистина ще стане лошо. Мен ми се струва, че
менталната реформа на цялото българско общество е в много начален етап и ако тя не приключи, всичко останало, за което си говорим, няма да се случи. Обаче, знаете ли коя е добрата новина? Че все пак сме тръгнали в тази посока. Ами, верно е, само че аз предпочитам... Търси оптимизъм все пак. Предпочитам, вместо да се качим в посоката, движейки се на Запорожец, да се качим, хайде не на Мерцедес, ама поне на Фолксваген. Господа, благодаря ви много, че бяхте тук и за този анализ. Прехвърляме се сега към пленарната зала, за да чуем една част вече от мотивите за този вот и да видим как ще започне дискусията. От президента и от председателя на Народното събрание и двете с участието на службите за сигурност. Сериозен елемент от неспособността да се гарантира националната сигурност на страната са недостатъчните мерки по ограничаване на нелегалната имиграция, особено на фона на прогнозите за възможно рязко нарастване на потока вследствие на новия конфликт между Израел и Хамас. Некачествено построената ограда на българо-турската граница от правителството на ГЕРБ е компрометирана и не се предприемат нужните мащабни действия за нейното укрепване. Не се назначават и планираните 1200 гранични полицаи, за което има осигурен ресурс. Затова и не е изненада, че независимо от издигането му във водещ национален приоритет на правителството, членството в Шенгенското пространство днес е също толкова далеч, колкото при формирането на кабинета. Към тази картина трябва да добавим факта, че с поредица други действия системно се задълбочава разделението в българското общество, което прави държавата тежко уязвима, включително на външни въздействия. Вместо да се търсят консолидация на народа в условията на нарастващите външни заплахи за сигурността, правителството и мнозинството продължиха да дълбаят разделителни линии. Политиката разделя и владее, настройването на една част от обществото срещу друга беше най-ярко проявена в протестите срещу отпадането на забраните за внос на зърно от Украина, както и протестите на работниците от тецовете срещу обесилването на българската енергетика. В допълнение към предишните елементи от мотивите трябва да отбележим прекратяването на проекта за нова българска ядрена централа не по икономически, а по идеологически съображения. В този контекст е и сериозният риск за енергийната сигурност, проистичащ от решението да бъде заменено руското гориво за АЕЦ Козлодуй с американско, при положение, че подобен успешен експеримент до момента не е установен. Твърде често подобни решения са лишени от здрави аргументи и пред българските граждани се обясняват с изисквания от Европейския съюз и НАТО. Отговорността се прехвърля някъде другаде, сякаш България не е пълноправен член на двата съюза и не участва в взимането на решение някаква васална провинция. Този начин на действие засилва евроскептицизма и създава допълнителни рискове пред страната. Заради неспособността на правителството да гарантира националната сигурност и отбраната на страната, парламентарните групи на БСП за България, Възраждане и Има такъв народ, както и един независим народен представител, искаме вот на недоверие на Министерския съвет на Република България с министър-председател Николай Денков. Уважаеми колеги, това не са просто мотиви. Това е хладна и безпристрастна оценка, сбита в 10 минути, на пълната несъстоятелност на правителството, този път в сферата на отбраната и националната сигурност. Няма политика, за която да не може да бъде поискан вот на недоверие, доколкото провалите следват един след друг. Няма невинни сред тези от вас, които станахте негови съучастници, като го подкрепихте и при избора му, а след това и при първия вот на недоверие. Призоваваме ви утре да сложим заедно край на агонията и да дадете шанс на ново управление с повече компетентност, отговорност и държавническо отношение към проблемите. Защото става все по-болезнено ясно, че за България е далеч по-лошо не ако правителството си отиде, а ако то остане. Благодаря за вниманието. Колеги, ще приканя парламентарните групи да ми дадат списък с желаещите за изказване, ако имат вече изготвени такива. Откривам дискусията. След като чухме мотивите на вносителя, има ли желаещи за изказвания? Ако имате такива изготвени, ако не, ще направя според заявките. Заповядайте, господин Дренчев, вие сте първият.
Госпожо председател, дами и господа министри, дами и господа народни представители, унищожението на българската армия е започнало отдавна с нарязването на самолетите и с нарязването на ракетите ни. Разликата от старите времена, от предишните десетилетия е това, че някога някои от нас мислеха, че е настъпил краят на историята, че няма повече да има никакви войни, никога никъде и че нищо няма повече да се случи в западния свят. Войните близо до нас ни опровергават и това е, което се е променило. Войната в Украина представлява една огромна лаборатория, която тества всички техники, технологии и военни тактики и уроците, които трябва да се изучават от този университет военен близо до нас, трябва да се прилагат незабавно в нашата отбрана. За съжаление, нищо такова не се случва. Проблемите, свързани с логистиката, свързани с техниката, свързани с простите ефективни неща, които работят добре, дори когато са стари, дори когато са от предишното поколение, се оказва, че критично важно е да ги има. Нашето правителство обратно ги подари, изпразни складовете ни, унищожи остатъчната боеспособност на армията, която беше стъпила макар на стари поколения и на стари технологии. Вярната формула за отбраната е въоръжен народ, обичаш родината си и готов да я защитава с оръжие в ръка. Похарчени са много пари за техника, не за бойни способности, за техника. Купени са конгратюлейшънси, купени са политически индулгенции, но не е допринесено за бойната способност на армията. Огромният проблем, който е абсолютно неглижиран, защото не носи комисионни и индустриално сътрудничество, това са хората в армията. Некомплектът е огромен и по отношение на млади офицери, и по отношение на стари офицери, по отношение на мотивацията за служба, за дългосрочна служба. Подготовката, особено на специалните подразделения, на авиацията, на бронетанковите войски е близка до нулата, именно защото няма възможност, не се инвестира в хората. Не по-добро е положението с службите за сигурност. Военно разузнаване, ДАНС, ДАР. Некомплектът и там е огромен. Липса на мотивация на хората. Вместо да се увеличават всячески способностите им, да се направи така, че те да бъдат един страж на вътрешната сигурност на страната ни, опитват се да им се стегне примката на врата и да се направят на послушни кученца, които да изпълняват политически указания от страна на Министерски съвет. Всичко това е изключително вредно за страната и това правителство трябва да подаде оставка преди да е станало безвъзвратно късно и преди грешките, които систематично допускат, да доведат до трагични последици за българската отбрана и за българската сигурност. Благодаря. Благодаря ви, господин Дренчев. Преди да продължим с репликите, колеги, ще ви помоля онези от вас, които искат да водят дискусии, нека да ги правят извън залата, ако не са по точката от дневния ред. Още веднъж повтарям, всички останали моля да заемете местата си и да проявяваме уважение както към членовете на Министерски съвет, така и към тези, които се изказват. Има ли реплика? Това се отнася за всички, господин Петков. Има ли реплика към изказването на господин Дренчев? Имате думата за реплика, колега. След което ще ви дам думата господин Денков. Нека да се изчерпа процедурата. Благодаря.
Господин Дренчев, вие засегнахте въпроса с окомплектуването с личен състав на въоръжените сили. Може ли да ни кажете по-детайлно каква е боеспособността на пилотите на летателния състав на военновъздушните сили и наземния летищен персонал? Как това рефлектира въобще върху боеготовността на нашите военновъздушни сили? Благодаря. Има ли друга реплика? Не виждам. Господин Дренчев, ще направите ли дуплика на изказването си? Имате думата. Господин Първанов, навсякъде положението не е добро. Вие знаете какво е ситуацията в мотопехотните подразделения, но проблемът с авиацията е отчайващ. Искам да кажа на залата, че пилотите могат да се обучават само във въздуха. И нивото на подготовка с няколко часа на година е еквивалентно на това един спортист, който е спортувал няколко часа на година да отиде на състезание. Необходима е ежедневна, постоянна подготовка във всички нива, още в военното училище, когато се учат младите пилоти. Оказа се така, че дълги години военното училище завършваха без самостоятелни полети. По мое време, в първи курс се стигаше до зона сложен пилотаж на малка височина. След това се продължаваше с групова слетяност. Основният метод за водене на бойни действия в авиацията, това не е самостоятелен самолет. Това са групи от самолети. Имали сме полкови учения, в които са се вдигали 48 изтребителя във въздуха и едновременно са изпълнявали определени операции. Това нещо в момента е абсолютно невъзможно. И така, след малко ще се върнем отново в пленарната зала. Към момента виждаме второ изказване от парламентарната група на Възраждане. Аргументите са ясни, те са в посока за този вот на недоверие. По въпроса за отбранителната ни политика, националната сигурност, Николай Свинаров, бивш министър на отбраната, Йордан Божилов, също бивш заместник министър на отбраната и председател на Софийския форум по сигурността, са тук при мен. Господа, завършваме си този дълъг престой в нашето студио. Благодаря ви още веднъж, че отделихте от времето си. Нарязани ракети, НАТО ни накара да го направим това. Чухме аргументите на Възраждане. На господин Тренчев заговори се сега и за налетите, които са малко, но дайте едно по едно. Първо за тези нарязани ракети, които, видите ли, НАТО са ни накарали да го направим това. За какво става въпрос? Да върнем лентата назад и да обясним. Вижте, аз бих погледнал цялата картина, защото ако вървим едно по едно пушка, ракета, няма да... Въпросът е, че това се говори политически, едно нещо, изолирано от цялата картина, което създава едно мнение у хората, че наистина, може би, тия нашите съюзници не са хич наши съюзници, щом са ни накарали напротив, да си нарежем ракети. Напротив. За да го обясним това. Нека да кажем така, отбраната не е самоцелна. Отбраната се гради, за да може една държава да има независимост, да е защитена нейната териториална цялост, самостоятелност от война, от военен агресор. Това е смисъла на войната. Това е смисъла на отбраната. Нито една държава не може сама да изгради отбраната. Затова в НАТО има 31 страни членки, скоро с Швеция ще станат 32. Те градят своята база, своята независимост на основание на това членство в НАТО. Европейския съюз категорично заяви, че няма да изгражда териториална отбрана, сили за териториална отбрана. Това всичко остава в НАТО. Тоест, ние сме силни дотолкова, доколкото сме се вписали в общата колективна отбрана на всички натовски държави. И нашата армия ще бъде толкова силна, колкото е съвместима с тези страни, колкото оръжието е модерно и е по стандартите на НАТО. Това е нашата цел. Това трябва да бъде целта и на политиците. Категорично съм против това да се казва три ракети са повече от липсата на ракети. Не, в рамките на общата отбрана нашите системи, които са несъвместими с натовските системи, просто ще бъдат изключени. Финално изречение от вас, господин Свинаров, виждам, че професор Пожаров... Понеже ракетите бяха нарязани по времето, по което бях министър, чудесно. Нека да напомня, че темата ми за менталната реформа
която сега е малко по-напред от преди 20 години. И тогава беше в сила и тогава ни гонеха. Заплахите бяха на министъра как за всяка ракета по един член от семейството му си отива и така нататък. Тези работи не са разказвани, защото исторически може да имат значение, но иначе няма значение. Тук проблема е точно такъв, какъвто каза господин Божилов. Ако не искаме съвременно въоръжение и техника, не трябва да пазим въоръжение, което да бъде насочено срещу натовски държави или държави членки на Европейския съюз, каквото беше предназначението на тези ракети от съветско време. Така че смятам, че нарязването на ракетите беше един изключително важен момент, не само за да станем членове на НАТО, а и за да гарантираме националната си сигурност като бъдещи партньори на държавите членки на НАТО и Европейски съюз. Благодаря ви, господа. Ще ви очаквам отново, когато вече видим параметрите за отбраната в бюджета за 2024 година. Ще е любопитно да направим същия разговор и да анализираме числата. Отиваме сега към пленарната зала. Министърът на отбраната, проф.